Здравейте, приятели! Днес срещаме с Роси, студент на Софтуни, а вече част от нашия екип. Здравей, Роси! Здравей! Разкажи малко повече за твоето Софтуни преживяване, как се запали по програмирането, имайки предвид, че се счита по-скоро за мъжка професия, противно на очакване да ти си наш топ студент. Ами, не мисля, че за да се занимаваш с програмиране има значение това пол. Винаги съм искала да се занимавам с програмиране. Ходих по математически състезания, завършила съм езикова гимназия и мисля да следвам Германия. Но тогава открих Наков и това, с което се занимава, много ме вдъхнови и реших да остана тук. И съм много доволна от своето си решение, защото за година и половина научих адски много, което в момента прилагам на работа. Много се радвам. Вече част от девелопмент екипа на Софтуни. Как се чувстваш като джуниор фронтенд девелопър? Софтуни съм от 2 месеца. Чувствам се много добре. Научавам много нови неща. Продължавам всеки ден да научавам още и още. Колегите са умни, готини. И съм много доволна. Пожелай нещо на нашите студенти от Софтуни. Пожелавам да са много уверени, мотивирани, да постигнат много. Благодаря ти за това интервю, пожелавам ти успех.